И здравейте хора, аз съм за Фъмап. Какви са ще играем Halo Йогурт епизод 1. Епизод 1. Нещо се бъгна. Ето прав. Добре, сега. Само да сложа слушалките. Само да се намеря. Ето го. И така, вече се чуваме. Скоро вие ме чувате, защото аз чувам играта. И сега е време да... Така, нека да минем, нали, да видим какво ще стане. Моето нещо се... Доктора ни каза нещо, но аз изобщо не го слушам, защото съм някакъв ганяр. Терата пада. Голяма работа. Добре, вече може ли да игра? Ако ме пуснете, ще ми благодарен. Вау, след 5000 години. Така. Летиме. Летиме и падаме пак тук. Така. Да видим какво ще стане. И не успяхме. Така. Да. Много често забравям. Трябва ми кръв. Ма няма. Се забравям. Сега скукнах. Така. Ето, качвам се нагоре. Така. Падаме! Ей! Добре, пчели. Отидохме в пчелите. Това не го бях. Умрях. Не, защо? Защо трябваше точно сега? Нищо. Така, хора, искам този клип да има поне 4 лайка, защото умирам тежко и всъщност едва успявам и правя нещо и искам 4 лайка и ще направя поредица на тази игра. 4 лайка и правя поредица на тази игра.
Защото ако нямаме 4 лайка и ако нямаме без един лайк, няма да направя поредица на тази яка игра, като Hello Yogurt играта. Така да видим. Окей, майко, аз колко пари имам? Няма да си купувам, не искам. Искам да се видя за малко. Искам да мутирам, бе. Искам да мутирам. Ето това е. То, айде мутирай, бе. Какво иска това нещо? Как да мутира, не знам. Най-сетне. Сега да го преместа. Добре, дека да го преместа. Не разбирам как да го поместа. Не мога хора да го поместя. What the fuck? Не мога. Не знам, не мога просто. Нека да видим какво ще стане. И такова си купя. Купя от всичко. Но не искам. Така. Малко ще спирам, да. Така. Така. И спираме та. Окей. Това не ги дава. Аз ми че и купувам. Тук ще приключвам с този епизод, хора, и се върнем следващият епизод. И знаете, ако има 4 лайка, знаете какво ще правим поредица. И следващият клип, който не знам ако ще и бай-бай!